По време на международното специализирано изложение Бата Агро 2011 в Стара Загора, управителният съвет на Асоциацията на търговците на агротехника организира дискусия, на която основният акцент беше състоянието на земеделския машинен парк в България и съществуващите перспективи за неговото обновяване. Водещи участници на кръглата маса бяха председателят на Бата Христофор Бунарджиев, Александър Хаус, член на Комитета за Централна и Източна Европа в сектор земеделска техника, доктор Бернт Шерер, изпълнителен директор в сектор земеделска техника и представител на Немската инженерна федерация ВДМА и заместник-министърът на земеделието и храните Светлана Боянова. В дискусията участваха още Александър Йоцев в качеството му на председател на постоянната работна група по ОС 1 от Програмата за развитие на селските райони, Радослав Христов, председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите, Георги Алексиев, изпълнителен директор на Контролно-техническата инспекция към Министерство на земеделието и храните, Христо Цветанов, председател на Асоциацията на земеделските производители в България, Преслав Панев, ръководител на работна група към Българската асоциация на консултантите по европейските програми. Председателят на Асоциацията на търговците на агротехника Христофор Бунарджиев представи пред участниците в кръглата маса точните данни и цялостната картина на състоянието на земеделската техника у нас, както и възможностите за нейното модернизиране с цел постигане конкурентоспособност на родното земеделие. Подробната му презентация разкри обективната истина за остарелия машинен парк на земеделските ни стопанства и изчерпаните в момента европейски средства, с които досега беше постигнато някакво обновяване. Заместник-министърът на земеделието и храните Светлана Боянова даде надежда относно проблема с недостига на финансов ресурс за нови агромашини, като повтори думите на министър Найденов, че в момента се водят преговори с Европейската комисия за пренасочване на средства от други по-малко атрактивни мерки на Програмата за развитие на селските райони към мярка 121 – модернизиране на земеделските стопанства. Чу се отново числото от 140 милиона евро, които и агроминистърът обяви часове преди дискусията като 280 милиона лева, но за разлика от него, заместник-министър Боянова уточни, че на тези пари ще разчитат и други приоритетни сектори в земеделието. Участниците в кръглата маса изразиха желание да бъде създадена от държавата специална банка за подкрепа на българското земеделие, която да осигурява на желаящите земеделци бързи кредити с основен годишен лихвен процент от 3,5 на 100. Земеделският сектор е единственият с положително търговско салдо и е доказал своя потенциал в годините на криза. Парите трябва да влязат в оборот, вместо да стоят в фискалния резерв, за да може агросектора да бъде водещ за родната икономика.